Грехът е зло. И ние трябва да се покаем и да се отвърнем от всеки грях в живота ни. Защото който задържа греха в себе си, който задържа злото в себе си, няма да види Божието царство. Библията ни казва в 1 Коринтияни 6 глава, 9 и 10 стих. Нима не знаете, че хората, които вършат зло, няма да наследят Божието царство. Не се заблуждавайте. Няма да го наследят нито онези, които вършат сексуални грехове, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците, нито мъжете, които позволяват да бъдат използвани за хомосексуални връзки, нито мъжете, които практикуват хомосексуализъм, нито крадците, нито алчните, нито пияниците, нито клеветниците, нито измамниците. Всеки, който ме слуша в този момент, искам да ви кажа, че трябва да има линия, която да бъде начертана в живота ни. Линията трябва да каже не на света, не на плътта, не на дявола. И да, само на Исус Христос. Нека всеки един да начертае такава линия в живота си. Линия, която бележи вашата лоялност и послушание към Исус Христос. И тази линия не я пресичайте. Исус ни каза, че светът ще ни мрази, както мразеха Него. Библията ни казва, че приятелството със света е вражда с Бог. Светии, това е линия, която не трябва да пресичаме. И имайте предвид, че дяволът винаги ще се опитва да премахне тази линия. Винаги ще се опитва да ви измами и да ви каже, че доброто е зло, а злото добро. Бог нарича грехът грях. Няма компромис или средно положение. Така че, как да преодолеем злото в нашия живот? Всичко започва с онова вековно послание, което Йоан Кръстител проповядва. Покайте се, защото наближи Небесното царство. И така, как можем да победим злото? Като се отвръщаме от него, като се отвръщаме от греха, ние също можем да победим злото чрез кръвта на Исус Христос. Кръвта на Исус има същата сила и днес, която имаше преди 2000 години. Всъщност, ние сме повече от победители. Ние сме победители поради това, което направи Исус на кръста. Ние побеждаваме злото поради кръвта, която беше пролята за нас на кръста. Исус вече победи злото за нас. Той победи смъртта. Той победи ада, гроба и греха за нас. Нашата вяра трябва да бъде много силна, за да устоим. Библията казва да поставим щитът на вярата, за да можем да угасим всички огнени стрели на нечестивия. Нашата вяра трябва да бъде силна, за да устоим пред него. Това означава, че трябва да наричаме грехът грях и да не правим компромис с него в живота ни. Позволявате ли на грехът да расте в живота ви? Знаете ли какво ще стане, ако го оставите? Той ще завладее умът ви, ще втвърди сърцето ви и ще опетни душата ви. Ето защо тези, които живеят в грях, стават толкова погълнати от греха си. Те настояват да вършат зло. Мислите им са пълни с грях. И единственият изход от този капан е Исус Христос. Библията казва в Яков, 1 глава, 15 стих. После желанието зачева и ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Господ те приема такъв какъвто си и Той ще те очисти от твоят грях. Може да е много голям, но Исус Христос ще те очисти и ти ще станеш по-бял от сняг. Така че насърчавам те да не се оставяш да бъдеш победен от злото.
но се отвърни от злото. Покай се, защото Божието царство е близо. На много места Библията ни казва да се пазим, да се защитаваме. Намирам го за интересно, че Библията ни призовава да пазим сърцето си. Но от какво трябва да пазим сърцето си? От болка, от любов, от съкрушеност? От какво точно трябва да пазим сърцето си, за което Библията споменава над 100 пъти? Човек е съставен от три части – дух, душа и тяло. Сега сърцето се намира в душата, което е седалището на емоциите и чувствата. Това е центърът на човешката личност – волята, разсъжденията, интелектуалността и съвестта. Позволете ми да го опиша по този начин. Сърцето е арена. То е центърът на всичко, което вярващият трябва да пази. То е бойно поле, което трябва да пазим. И когато вие помислите за това по този начин, вие ще разберете, че не на всичко трябва да позволим да кацне в сърцето ни. И битката, пред която сме изправени, е, че Бог иска да застане на арената на нашето сърце. Но също така, това иска и дявола. И вие също с собствената си воля и плът. Всички врати към сърцето ви, вашите емоции, воля, разсъждение, трябва да се пазят. Притчи 4 глава, 23 стих казва: Повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Сега, Божието Слово казва: Контролирай мислите си, емоциите си, контролирай волята си, отношението, защото от това зависи в кой или в какво ще се превърнеш. Важно е да пазиш арената на сърцето си, защото това, което мислиш, е това, в което ще се превърнеш. Мислите контролират живота ти. Мислите могат да бъдат позитивни или негативни, добри или лоши. Те могат да повлияят на отношението ти, на поведението ти, а отношението и поведението се превръща в действие. Има поговорка, която гласи: Посей мисъл и пожени действие. Посей действие и пожени навик. Посей навик и пожени съдба. С други думи, каквото и да посее в живота си, като дете на Бог, то трябва да е добро. Трябва да помисля за своите мисли, преди да направя каквото и да е. Така че моите действия да доведат положително, богоугодно поведение. И държейки се като деца на Бога, ние трябва да контролираме мислите си, така че те да бъдат в съответствие с Божието Слово. 2 Коринтияни 10 глава 5 и 6 стих казват: Премахваме всяко препятствие, което се изправя срещу познанието за Бога, и пленяваме всяка мисъл, за да я накараме да се покори на Христос. Готови сме да накажем всяко непокорство, след като вие се покорите напълно. Това означава, че трябва да направим нещо с всяка мисъл, която не е угодна на Бог. Трябва да бъдем на штрек, защото всичко, на което позволяваме да влезе в сърцето ни, става част от нас самите. И така, пази сърцето си.